Вие, платформата на гражданското общество. Здравейте, приятели на гражданското общество! Намираме се с RockBG подкаст и днес темата е особено интересна. Събеседваме се отново с Вадим Рошманов. А темата, както казахме, е интересна, но и доста значима. Говорим си днес за бракът, за това дали той се е превърнал просто в една институция или все още изграждането на духовна връзка и свързването на духовно ниво между двама човека. Добър ден, Вадим! Как се чувстваш в този все още карантинен период? Здравей, Веско! Здравейте, приятели на RockBG! Веско, благодаря ти, че попита как се чувствам. Да ти кажа, в неделя се чувствам така, възможно най-спокойно от цялата седмица, въпреки че сме в карантинен период. Крайна сметка, през седмицата се усеща една динамика, която не можеш да избегнеш. И събота и неделя, така да го кажем, се отдаваме на именно, лично аз поне, се отдавам на да обърна внимание на семейството. И тук е много важно това, което загатваме като тема, че в крайна сметка двамата човека, които говорят по тази тема в мое и твое лице, сме представители на две извадки. Едната е аз като човек, който съм се бракосъчетал по всички канони. Говорим държавни и духовни. Нали, направил съм брака през държавен и граждански брак и църковен. И ти от другата страна, като едно младо момче, което те първо му предстои това нещо, но все още е на семейни начала, така да го кажем. Дай Боже, живот и здраве, някой ден, може би. Да, да. Но искам да кажа, че се вплитат две визии. Нали, именно от едната страна човек, който е с брак, другия човек, който не е с брак. Нали? Да. И в крайна сметка може да си поговорим и да обсъдим наистина тази тема, която мисля, че е интересна и ще предизвика интерес към сред нашите хора, които слушат. Аз съм сигурен, че ще дойде време, Веско, лека по лека, като си направим нашите подкасти, които сме си планирали, да включваме онлайн дискусии, хора, които да могат да изразяват своето мнение, да дискутират с нас, може да ги включваме. Това нещо ще се апдейтва. Хич да няма да е лошо. Аз даже да ти кажа в момента се замислям, че можем да включим просто в един от следващите подкасти първото лице, за което се сещаме, Данаил Петров. Така че, Данаил, ако слушаш това, време е да се включиш в този подкаст, пич. Да, време е да се включи, да поговорим малко примерно за финанси и пандемия. Да, виж колко интересно. Финанси по време на пандемия. За финансите в момента сме в таргета. Това е модерно, защото едни стават богати в момента по време на пандемия, други стават победни. И така, както и да е. Знаеш какво, аз обаче искам да те върна малко по-назаре. Защото ти в момента, нали, ясно е, че нали, имаш сключен брак и така нататък. Обаче това нещо, предполагам, че ще го слушат все пак и някакви хора, които са по-скоро близо до моята възраст и по-надолу от нея. Да, да. Та, много ми е интересно. Крехка възраст. Ти като си бил тинейджър, изобщо от тогава, как си възприемал брака? Още като дете, като тинейджър, навлизайки в някаква зряла възраст, как си го възприемал, за какво е значило за тебе брака? Имало ли е някаква промяна между това, което си го чувствал тогава и това, което е сега за теб? Ами, какво да ти кажа? Те, в крайна сметка, в България, за добро или за лошо, все още е на дневен ред на тази патриархалната основа на нашето общество. Говорим особено при нашите родители, които в по-големите случаи, в всички от тях са минали под венчилото, така да го кажем. Особено през този строй, който е бил преди 89-та година, всички са минали под венчилото. Там по един или по друг начин са били свързани с или с църквата като бракосъчетание, или без нея, но повечето са били свързани с църквата. Макар че нали, по времето на социализма в България, защото не сме нямали още комунизъм като управление, социализъм е било при нас, църквата не е била много на почет. Имало е спиране по тая линия хората да влизат в църква и да се
да се изповядват и да търсят съчетанието с Господ и така нататък. Въпросът е, че България и през това време, може би това е заложено още от нашето робство турското, и през това време, нали, през социализма, е запазила своето духовна връзка с Господ. Аз разбираш ли? По-политически отговор не съм чувал, че си казвам. Не, не, аз задълбах назаде, задълбах назаде, за да се види цялата тази връзка на това нещо и патриархалното, което стои в, нали, в българското семейство, mm-hmm. то по някакъв начин се предава на децата. И аз, когато съм бил малък, нали, млад, тинейджър и така нататък, mm-hmm. съм видял и съм израснал в едно семейство, което е било бракосъчетано, което е имало тези традиции и основи, но с, естествено с всичките проблеми, които се създават по време на един брак. И аз не можах да го осъзная това нещо, честно да ти кажа какво е да бъдеш бракосъчетан. До живота. Да. Не можах, нямаше как да го осъзнай. Въобще не мислих за тези неща, нали? Отговарям ти директно на въпроса, макар че задълбах във времето назаде. Но не знаех какво предстои, каква е ситуацията и така нататък. Тогава пък си мислих, викам си, защо нещо, което е наречено, нали, хем да се съчетават хора, а хем пък е наречено като нещо, което се бракува. Брак. Да. Смисъл, в България винаги някои думи си имат положителна и отрицателна страна. В крайна сметка пък им казваш брак на нещо, което бракуваш, ако не се е получило, а следващия момент казваш брак на нещо, което трябва да се получи много перфектно и да се развива. И тогава ги разсъждавах от тази гледна точка нещата. Но когато дойде времето, в крайна сметка, това е решение, което се взима от двама човека винаги, не от един. Дали по сметка, дали по любов, дали по някакви други филми в главата на един от хората. Mm-hmm. По-скоро, нали, той се заражда този филм в главата на жените. Това се е доказано. Да, без да конкретизираме, но жените. Да. Но в крайна сметка, нали, бракът за мен в момента, след като аз съчетах и събрах тая смелост да мина под венчилото и гражданското, и духовното, е така един анализ за справяне с трудните моменти. Аз така го разглеждам. Mm-hmm. Защото има едно проучване в САЩ на двойки, които определят брака си много лош, имай го предвид, и примерно тези, които останат заедно 10 години, които са определили брака си много лош, след 10 години споменава, че бракът им е в разцвет и се чувстват невероятно заедно. Ето ти е един пример, нали, за това нещо. Да, за това нещо, какво е бракът. И аз от тези неща, които аз съм видял в рамките на тези 2 години, защото аз 2018 година, в крайна сметка, реших да направя тази крачка с моята съпруга, мога да кажа, че за мен това нещо не променя по никакъв начин ситуацията. До преди това, каквото е било с жената, си оставя след това. Но бракът е много важен за мен като институция, ако говорим така, защото то дава някаква сигурност на самата жена, самата майка, която предстои да стане. Нали? В крайна сметка, хората, когато се бракосъчетават, след това логично е да има деца, нали? Затова се случват нещата. Дай Боже. И това е, да, дай Боже всеки му. И това нещо е една основа, която дава сигурност на жената при всички положения. Ако, примерно, след време на мъжа му штукне нещо в главата и направи някой беля, чакай. Ако след време на мъжа му штукне нещо в главата и направи някой беля, примерно остави жена си или почне да не признава някои неща, или иска развод, в крайна сметка държавата през този механизъм защитава едно крехко създание като жената. Нали, защото представи си, тя остава на улицата, нали, добре, ама без пари, без работа, с едно дете и така нататък. В крайна сметка, нали, държавата дава някаква сигурност на тази жена, че тя няма да остане на нула, нали, ще бъде обезпечена, нали, финансово и с някъде да живее. Като цяло, защото в повечето случаи браковите, когато приключват,
жената взима апартамент. Да, Горе-долу ама така се аз получава. нещо какво си мисля, понеже спомена тия бракове по сметка, по не знам си какво и така нататък. Само ще си позволя едно такова лирично отклонение. Не знаеш, ако някой просто е дебел, то е дебел. Ако някой е дебел с пари, то е... О, мечо! Еми, при всички положения има една комерциализация на брака след 90-та година, особено нашето поколение, което са ала, младите момичета. Знаеш къде ми е мисълта, човек? Според мен, значи, ако доскоро беше, нали, това, което казваме, че жените са търсили, примерно, нали, част от тях, естествено, нали, някакви такива бракове по сметка и така нататък, и така нататък. Мен ми се струва, че забелязвам една така тенденция, вече и така наречените мъже, ако можем така и конкретизираме, тия въпросните да. Момченца, които пък се търсят някоя богата лиличка, с която се забавляват и тя да им купува най-различни неща и така нататък. Който аз пак, пък нали, това се никога не съм сметка, го разбирал, само, че от другата страна вече. Това нещо ми е изключително гнусно, често ти казвам. Представям си аз да отида с някаква лелка да правя някакви неща и плана да ми е да ми оправи живота тая лелка, да ми даде един апартамент, така нататък. В смисъл, имам си две ръце, два крака, имам си глава на раменете, имам си образованието, което съм си постигнал във времето и че трябва ли лелката да ми оправи живота. Представи си го от тази гледна точка. Това е изключителна глупост и мизерия, който го прави това нещо, нали? Той си носи кръста. Брака по мизерия, защото човек, когато бракът е по сметка, убеден съм в това нещо, че там няма щастие. Крайна сметка, за кого правиш всичко това, нали? Да се жениш за една жена и след това или да се омъжиш за един мъж и след това да го търпиш всички тези неща. Всичко пари ли през живота? Колко ще го търпиш? Не нали знам, сещаш, това честно че да ти то, кажа, и двамата е разсъждаваме по един и същи начин тук, така че предполагам, че няма да успеем си отговоря на тия въпроси, но пък да. Ако има някоя жена или мъж съответно, които го практикуват това нещо, аз се радвам да ги включим в подкаста и дори да запазим тяхната пълна анонимност. Просто ми е много да, интересно да, да кажат какво своето ги мнение, стимулира тия хора да ги правят тия неща. Да. Не са интересно това. Пък те може да са щастливи хората, като правят така. Де да знам кой им е в главата на тези хора. Еми виж сега, може има там да има щастие. Като, нали, повечето път от момичета, слушал съм такива по интервюта, обясняват, нали, там първия мотив, който е, нали, че да, търсейки богат мъж, това им дало една така сигурност, която обикновеният човек, примерно, по-малко се изразява при него тази сигурност. Нали, това да, чисто да. Финансова сигурност, ако а като, има такова измерение. Съсетиш една хубава българска поговорка, че няма нищо сигурно. Да, в крайна да. Сметка. В този живот няма нищо сигурно, освен смъртта. А? Няма и нищо сигурно. И данъците, да, със сигурно. В крайна сметка, какво правим? За каква сигурност се борим? Това според мен са жени, които не са могли през тинейджърските години да намерят... реализация. Точно през тинейджърските години са търсили любовта, а те не се търси тогава. Аз съм на тая теория. Значи през тинейджърските години, ако някой търси любов, истинска и така нататък, това е на 90% невъзможно от моя опит житейски. И от моя опит е на 99.99999. И тези хора, според мен, които разсъждават така, примерно като са на по 25-6 години вече, че брака е по сметка, тези хора са търсили любовта и, нали, тази привързаност, като са били на 14, 15, 16 години. Нещо им е щупнуло в главата. И то, когато човек е разочарован и му се разбият иллюзиите на тази крехка възраст, нали, знаеш, се получават едни изкривявания, модификации на мисленото и ето ти продукта на това нещо. По-скоро да мислим, че финансовата част ще бъде в основата. Добре, ама тук има и една друга теория, така вече в 21 век. Нали, принципът там е следния. В смисъл, ние се живеем заедно, примерно, имаме си дете, ако щеш, разбираме се повече от прекрасно. За какво ми е там някакъв подпис, който ще ми промени живота? В смисъл, той е реално да ми ще промени живота. И това е... Бракът дава сигурност на жената, защото ако аз и една жена живеем, примерно ли ти, и си направите дете,
и утре и кажеш, аз си събирам чаршафите и си тръгвам оправя и тая жена седи и, примерно, ако е слаба психически, се случва следното, тя полудява, нали, почва да принася това полудяване на детето си и то расте малко с изкривяване, Даря, фантазия и травми. Това е от една страна, това става. Човек. Аз, сигурност, съм... нали, то затова е брака, не е за нещо друго. Сега духовния брак, духовната връзка, която се съчетаваш пред Господ, нали, когато си вярваш и така нататък, това вече е нещо съвсем коренно различно от държавния брак, гражданския, който е. Ема да, ама е, тук до някъде аз не мога да ти приема пък аргумента, защото съм 100% сигурен, че има такива жени, да ти кажа, познаваме такива, които го разсъждават точно по този начин. Ние се живеем добре, всичко ни е добре и какво ще ми промени това един подпис. В смисъл, това, което ми кажеш за сигурност на жената, то има и такива жени, които на тях това не им е основно за да бъдат в някаква сигурност и така нататък. За тях е по-важно да се разбират значи, към тях. Те живеят на друга планета. Като ние имаме в основата сигурност. Значи човек трябва да си подсигури сигурността на първо място. Тогава човек е умен. Ако човек разсъждава е така повърхностно, лек форт, както се нарича, над нещата, рано или късно си плаща цената за това нещо. Значи, може. Трябва да има принципи. Принципите са това нещо. Аз съм твърдо за брак. И много важно тук е да се спомене, съм твърдо за и това нещо да бъде по някакъв начин осмислено, нали, като логика. Да поживееш малко с жената, защото той, бракът, някои хора имат така, влизат в брак и след това почват да живеят заедно и след това разбират, че не са един за друг, което е голям проблем. Но това не мога да разбера пак даже как се стига до там, че честно ти кажа. Да. Тук, мисля, че е, това като подкаст ще преди, бъде бе... възможно най-разчупени от всичките възможни. Ама наистина не мога да се обясня какви са тия лица, човек, как ще отидеш, се ожениш за някой, дето не си живял с него и такова, значи ти... Това е като преди, бе, преди годините, две съседни села, нали, една хубава жена, един хубав мъж и решават семействата да ги оженят, оженват ги и тогава почват да живеят заедно, но тогава няма много избор, нали, да няма много така, да кажем, неща, които предизвикват изкривяване на съзнанието до такава степен, че ти да станеш недоволен след определено време с тази жена. Защото, примерно, тогава си живееш на село, купаеш си двора, работиш ли някъде там, така и то си става едно ежедневие. Голяма къща има възможности да си в една стая, тя да е в друга, ако нещо така има напрежение и така нататък. А сега в тези кутии, където сме заврани в градовете, всичко е толкова динамично и съблазните са навсякъде и човек много бързо може да превключи нещата и точно тук става проблема с това нещо. Ти, ако не си живял с една жена, да видиш в една кутийка как се отнасят и така нататък, защото повечето млади хора, които подхождат към тая част, те всичките отиват в големия град, живеят в едни малки кутийки под наем, нали, и минава времето и тогава почват вече да създават семейство, нали, да се бракосъчетават семейство и да надграждат своето битие, нали, и финансово, и... Ай, виж, според мен е просто и в миналото, колкото и, нали, странни събития се случвали и така нататък, мисля, че световна карантина не е имала, която в момента е показателна, защото и в предния подкаст си говорихме с тебе за едни такива новини да. В момента. Значи като само започнеш го загаднахме. САЩ, Турция, не знам си къде, 100% е в България, ще има ръст на разворите. Що? Еми, примерно миналата година за 2019-та, там 2018-2019-та, една трета са били в България разводите. Нали, браковете, които приключват с разводите. Една трета. Това е една така добра статистика. Нали, показва устойчивост и патриархалното тук. Показва леко и глупост. Нали, тази, която изговорихме, че някои хора не се познават, пък се оженват, омъжват, пък после правят опити за деца, пък то не става. Или ако стане, пък престиж да имаш дете и да се разведеш, нали, за какъв тормоз става въпрос на детето. Така че тук мога да кажа пак, че
се тества отговорността на хората един пред друг. И когато в един труден момент ти дадеш назад и приключиш всичко и кажеш не ми се занимая така нататък, изпитанията, които ще ти поставя живота, сигурен ли, че се справиш с тях в бъдещето? Като не можеш примерно да се справиш с твоята половинка до тебе, да узаптиш и да я успокоиш, така да кажем, да дръпнеш един път назад и да си преглътнеш егото, нали, съответно и тя да го направи, да, но ако тя не разбира по някакъв начин да го вкараш, това е изкуство на, на политиката. Комуникация. Не, не, на комуникацията. И на бракът, в крайна сметка, бракът, семейството е малката представителна извадка, нали, на държавата, на обществото ни. Да, аз честно е така, аз си мисля, че малко или много едно такова съчетание, пък и това не е за самото съчетание, самия факт, нали, да имаш сериозни намерения към някой, било то да живееш с него или просто да си в една сериозна връзка с него, значи то малко или много е свързано с някакви компромиси, които в даден момент някой трябва да направи. Следователно, ако ти не си готов да направиш компромиси, било то с себе си или с нещо друго, и понякога наистина, както казваш, да преглътнеш егото си и да не се правиш на особено интересен. Точно. Ако не си готов за това нещо, значи си, според мен не си готов не просто за брак, ти не си готов и за сериозна Точно. Връзка, не си готов и да поемаш други отговорности в живота. За много неща в живота не си готов, точно това е. Защото живота в крайна сметка ти показва, че трябва да има компромиси и всичко, което е с рогата напреде, малко или много, в крайна сметка, рухва. Mm-hmm. Колко време си с рогата напреди? Една, две, три, пет години, седем и след това ще се променят нещата. Всичко се променя. Аз между другото имам един пример много интересен, пък като говорихме за това хора, които живеят нали, заедно, но пък нямат нито брак, нито... Дори има хора, които освен, че нямат брак, нямат никакво намерение да имат и деца. И те живеят заедно. Аз имам такъв пример. Хора, които познавам. Викам си на акъла, ко правите вие хора? В смисъл, какво там живеят заедно, нито смятат да се женят, особено тя, жената, по крайна сметка жената като каже нещо по тази линия, то това става. Дали ще са, нали, дали ще допусне. Въпрос тя, на време. Нали знае, жената те избира, така е винаги в живота. И тя жената го разсъждава, така вика, аз няма, съм му казала на моя, няма да се женим, за деца въобще да не ми говори, пък живеят заедно примерно от 5 години. Ема, то това може да е на този етап, но не знаеш как мога да се не, промениш брат, на нещо на някакво. И аз си казвам, то това същото и го казах, което ти ми казваш. Нали как се промени, тя убедена, че няма да се промени, пък зряла жена на 30 години, смисъл, със акъла си, както се вика. Работи всичко както трябва. Кажи ми сега, какво да разсъждавам аз по въпроса? Това е странно, човек, не знам. Нали, ти все пак и ти живееш с нали, момиче. С, да, нали, още живееш да, с момиче? Ама, че, не си сменила нещо. Да, създава в една такава посока, че ти след себе си трябва да оставиш нещо. И да, то, еми точно. Естествено, отваряме една много голяма скоба. Нали, да не си помислят хората, че като направиш едно дете и си оставя достатъчно на този свят, защото има много хора, които оставили много деца, ама нищо повече не са направили. Нали, да оставиш нещо, това е една част от нещата, които я знам, така се мисля. Най-добрият пример за това, деца оставили много деца и не са направили много неща, са братята Роми. Ще ме извинявате, ама голяма част от тях са типичния пример. Не само те има са много роми, българи са, също. Не са само роми. Да. Защо но има и българи, така... Вече така се разменят нещата, че честно е така, ромите стават доста по-дисциплинирани и патриархални, отколкото всичките останали. А, не ми се отваря тази тема, да я оставим за друг подкаст. Ма някакво да ни отваряш, че ако си говорим, значи отшъл Бай Хой, извинявай, че ще го дам това пример, ама отшъл Бай Хой, топнал чошката и направил едно лапи човек и после кога ще го правим това лапи, въем то сега. Ама то не е само пред циганите така. Не знам си, който се ражда едно лапи човек, то няма родители като... То не е само пред циганите така, не е само пред циганите така, то е така и при българите. Еми да, аз това ти казвам, и са на по 20 години го правят това нещо даже. Еми да. Въобще не знаят къде се намират, какво правят. Но тази част, това е вече въпрос на възпитание, среда, израстване и така нататък. Това е нещо, което аз и ти не можем да променим.
Не знам доколко Можем е на само да възпитанието ти. констатираме. Сега в крайна сметка всеки като прави секс, мисля, че е редно да знае, че бебетата ни идват от щъркелите и ни ги носи и ни падат от небето, човек. Нали? Все пак си има и предпазни средства, винаги трябва да се използват. Това е моя апел към хората, освен за предпазване да нямаш нежелана бременност или нежелани деца. Предпазните средства са и за това да се предпазиш от различни болести и вируси, които могат да причинят много сериозни травми и последствия. Това е апела ми към всичките хора, млади, които те първа влизат в така Да. Между другото, сексуална не знам дали ориентация. Случайно или не, обаче откакто сме задали тая тема, човек, изскочи ми в Netflix на първо място. Всичко та следят, да знаеш. Къси... Всичко та следят. Слушай, слушай, къси серийки, брат. Те са такива един сезон, 12 епизода мисля, че бяха. Ще изложа как точно се казваш предаването. Там знаеш за какво става въпрос. Вкарват 5 на 5 момчета и момичета. Ама такива, където всичките са, нали, супер секси, те са пристрастени към да, секса, единствената да. Им цел е да имат, нали, всяка вечер да са с някои различен и така нататък и така нататък. Да. Това на и колко идеята години е, са те? Ние най-различни възрасти са човек. Нали, млади хора, говорим около да. 30, предполагам. И идеята там на това цялото предаване е, че накрая, който успее да стигне някакво духовно ниво на връзката, да промени някои различни неща и така нататък, и взима ни 100 долара, човек. 100 000 долара заради това, нали, да се пробееш и така нататък. И беше много интересно. Първоначално влизат такива, нали, всички са мега надъхани, бла, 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 не знам си какво. И се появява един гласов асистент, който им забранява целувките, забранява им секса, не знам си кой, за всяко нещо, което направят, нали, да. Като докосване и така нататък, им се взимат пари, човек. И еми, в крайна сметка, накрая, 90% от тия хора осъзнаха къде се намират, започнаха да изграждат, нали, някаква духовна връзка, да разбират хората, нали, човека, който е до тебе, там до тях и така нататък. Почнаха да си говорят по-открито, нали, не такива бариери да свалят и виждаш, че в значи 80% от тях имаше нещо заложено, което е или като типа бариера от някакво разочарование, или от ранна детска възраст нещо им е останало такова. И това и ги ние кара го по някакъв споменахме начин това нещо, да се бе. избиват комплекса, човек. Ние го споменахме това нещо по-рано в разговора. Да, го това ти точно казвам, това. Че и в жив крайна пример от сметка живия живот. Пак говорим за възпитанието. Дали през някакво предаване, дали през родители. Рано или късно човек минава през този период на възпитание и разбира нещата адекватно и правилно. Това е положението. Съветвам, който разполага с Netflix или пък който и не разполага, влизайте, гледайте го, това много е интересно, много ще се забавлявате. Бах тя, като предаване беше това, човек. Накрая останаха с 50 000 долара и имаха възможност да си ги върнат. Някакъв супер мазна браво. Схема, човек. Супер мазна схема, една целувка там струва 3000 евро. Смята. Долара, да е. Плащаш ли долара. На цена за целувката? Е, да, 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 да. Направо да се знаеш, човек. 3000 долара за една целувка, ако искаш. Веско, за края на разговора да те питам ти, кога ще се жениш, бе, моето момче? Тук сещам се за една песен, така имаше от Чалга средите, задавай ми неудобни въпроси. Направо ще я запеем, да знаеш. Както сме в изолация и не сме излизали по кръчме и по дискотеки, ми идва да запея, чести казвам. Да, между другото, в тази изолация човек направо не знам вече. Честно да ти кажа, аз пък не знам каква е изолация. Вчера гледам, че направо навсякъде всичко е пълно тук, как беше хубаво време, но както това е друга тема. Виж да. Как се опитвам да избягам просто от въпросите. Да, да, добре, не, както да е, дай един апел към хората. Еми някой ден, човек, някой ден, де я знам. Но не сега, нали знаеш? Добре. Еми хубаво, даваме един апел от човек, който е бракосъчетан от мене. Да кажа на всичките, които искат да се престрашат, няма нищо страшно. Нещата не се променят към негативна страна, даже става по-положителни, по-сплотени. И това е един момент духовен, който носи след себе си естествено и радости като деца и така нататък. Аз точно като ще дам един пример за финал, бях в църква там преди известно време и нещо с отчето там ме пита, исках така да се направя за здраве молитва. И отчето ми пита, вика ти деца имаш ли, върху съчетане си, викам не, викам мини по целия път, който е начертан
предварително, нали, брак, граждански, духовен, и вика, нещата се случат както трябва. И аз така иначе бях си го планувал да го мина това нещо, нали, само този съвет беше положителен. Минах си го този целият път, който говоря, и всичко стана отведнъж. С любов и така. Много яко, знаеш, че, това е един че аз не мога да приключа този подкаст, честно ти кажа, без да ти задам един друг много важен основен въпрос. Да. Според тебе, задължително ли е брака да върви с църковен брак? Да, да, това е много важно и много държахме с нашата съпруга на това нещо, защото освен институция, бракът е и една, нали, ново ниво, нова духовна връзка. И хората трябва да се съчетаят и пред Вселената, пред Господ или пред който както го нарича, духовно. Именно храмът е една институция, която е връзката между Господ и земята, Вселената и земята, разбираш ли? Добре, така, че в крайна сметка, ако си, нещо, примерно, някакъв атеист или вярваш в някаква сила, ама не баш в Господ и така нататък, тогава ако правиш, не трябва да се жениш ли или... Е, това не мога да си обясня. Ами те, атеистите си имат канали за комуникация и там си знаят по какъв начин се случат работи. Аз не съм атеист, не мога да ти кажа честно. В Dark Web човек има такива чатове. Да, да, да. Нямам информация за това нещо, честно ти казвам. Те си знаят. И аз затова ми е интересно там как случват нещата и какви са разсъжденията в тази посока. Еми, ще проверим малко по-подробно и така. Добре. И за добре, финал? Батъкс. За финал, пазете се, бъдете здрави, спазвайте още малко предпазни средства, периода. Когато се обичате. Да, да, предпазните средства са важни не само за нежелани бременности, така, а за запазване на хигиената и здравето на всеки един от нас в обществото. Приятели на RockBG, бъдете здрави, обичайте се, пазете се и търсете любовта. Така бих заключил аз. Браво, Веско. Айде, довиждане. Дочуване. RockBG, платформата на гражданското общество.